Исус Христос дойде на земята, живея праведен живот и умря за нашите грехове. Исаия 53 описва какво е Той претърпял. 3 стих. Той беше презрян и отхвърлен от хората, човек на скърби и навикнал на печал, и като човек, от когото хората отвръщат лице. Презрян беше и за нищо не го счетохме. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари, а ние го счетахме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Той беше наранен поради нашите престъпления, беше бит поради нашите беззакония. Върху него дойде наказанието, донасящо нашият мир. И с неговите рани ние се изцелявахме. Нека да обърнем отново на стих 5 внимание. Той беше наранен поради нашите престъпления, беше бит поради нашите беззакония. Върху него дойде наказанието, донасящо нашият мир. В неговите рани ние се изцелявахме. Поради жертвата на Исус Христос, днес ние имаме мир с Бога. Той беше жертвата, която ни примири с Бога. Сега призивът е към всеки. Йоан 3,16 казва: защото Бог толкова възлюби света, че даде своят единроден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. Не всеки, който вярва в Исус Христос, ще бъде спасен поради неговата жертва на кръста. Това, което Той претърпя, трябваше ние да го заемем това място, но Той пое всичко. Зае твоето и моето място. Днес ти имаш мир с Бога. Покай се и се отвърни. Бог е добър и верен да ти прости. Бъди благословен.